машини, след като удари първото торпедо, така се развълнувах, че забравих да си направя интро. Ще минем и без него. Но искам да ви предупредя, че този видеоклип не е за рибари със слаби нерви. Тук се редя на пушката е славна. Взимаме той нещо. Искам да ги отцепи. Как не се закачи, не разбрах. Ето. Ама този път се закачи. Браво, бе. И той е добър. Много добър бас. Леле, той е супер бас. Топ-лотър, бате. Топ-лотър. Аре, че трябва да ти правим снимчици. Чакайте с грипера, че той, както се мете, моми забие куките. Много добър бас. Откачи се. Нищо. Браво. Примамката ще намерите в новият супер бас бокс, пичове. Това беше към 40. Не исках да рискувам да го хващам с ръце, защото с тия тръки. Какво ще да ви кажа? Исках да ви кажа нещо. Да. Жалко, че не можахме да го направим снимчица, но се получи готино. Видях това. Много разчитам на тази примамка, наистина. Он беше към 40, може би 40 плюс. Много хубава бас ме удари, но деня те първа започва. Още е 10. Ето още един бас. Този мойничък де пак се откачи нищо. Добре, 2 вече. Кажи речи извадени, като изключим, че откачат пред мене. Можех и да не го откачим, но трябваше да пусна камерата. Един 40-ка, мисля, че беше, даже може и по-голям, но беше, не знам. Беше много добър вас. Един древен. Много под повечето. Сега го чистих, защото не се бяха наврели такива работи, вижте. Опа. Ето, като влезете такива неща и малко скафат играта, с това трябва да си ги почиствате. Аз имам едно нощ чисто с него. Всеки лопер-попер е така. И като се съберат малко и му се прецаква играта. Настава от време на време. Дари голям точно там до дърветата. Викам, преди отида до Питкажа. Ще метна един път. Много голям бас. Браво, бе. Много не се откачи. Скъса ми направо. Скъса ми направо. Как го направи това? Това беше 50-ка. Това беше 50-ка, пичува. Ми е готино, че ми удари такъв бас. Ми е скапано, че ми скъса. Просто избързах. Грешка. Може би трябваше да му пусна малко аванс. Замина ми и лопърчето. Дано рибата доцеледе. Няма важно за лопара. Ще си заприхода на нов. Вие може да го намерите в басовата кутия, както виждате. Само цепеняци и днеска врача. Една риба не можах да извада на врива. Една снимка нямам.
Продължавам. Ще почина малко и продължавам. Толкова фанахме черви. И ще е най-малки, може би, с който ще се снимам. Евентуално. Тия къде извадих до сега, т.е. където ми скъса единия, където ми се откачи другата 40-ката, първия бас. Един бас да извадя. Тъмън превързах. И викам, че да метна на същото място с червен. И ето. Сега го снимам и ще го пусна. Прошка. Колко баси ще ми се откачат днеска, бе? Никаква прошка и малките ги почвам малките. Не досах се. Той то се качи. Да се не видяли. Тъп лъгълник. Даже и малките ми се откачат вече. Ай, удари. Браво. Браво, бе. Копане. И то се откачи. Абе, ще поводая, бе, братче. Шест баса ми се откачиха. Сега да го почина малко. Се носа причи така. Една цигарка. Една биричка. Да ми се допика и да изпикам каракача. В момента 5 риби съм изпуснал. И една поставена. Не, добре. Ето го. Ето го. Само че откъде ще го извадим? Дали ще го извадим въобще, като си има в предвид. Опа. Като си има в предвид днеска колко риби изпуснах. Чакай, то е много добър. Браво, бе, момче. Браво, момче. Моля ти си излез. Молим ти си излез. Скачай колко искаш, само излез. Гледай сега през всичките. През всичките водорасли. Къде се наби? Там са. Излизай. Чакайте, трябва да фана в окното. Трябва да фана в окното, защото се набие тук отдолу. Направо ви казвам днеска. Ще откача! Ще откача. Къде влезна? Излизай, копале! Излизай, че съм полудел. Излизай! Излизай, че съм откачил. Толкова риби изпуснах днеска. Толкова риби изпуснах днеска! Толкова риби изпуснах днеска. Толкова риби изпуснах днеска. Толкова риби изпуснах днеска. Толкова риби изпуснах днеска. 50-тици, 70-тици. Слагай го на скарата. На късмет сте ми, да. Мамка. Сега ще го измерим. Удари ме дървения супер много, защото днеска изпуснах сума ти риби. 5 съм изпуснал. 100 буклука, 100, че ти набием един шамар след малко. Удари ме древния. Hold up, pose, yeah, pose, yeah, pose. I ain't on some photo shoot, pose. I ain't
Pose, it's a photo shoot. Много установиме, че го снимахме малко. С 300 вата. Yes! Ах ти, извини. Извъртание откача. Айде, дошло. Ела тук. Снимам, ще го пускам, да. Ценко. Но това ще му се наложи лека хирургична намеса, много лекичка. Както виждате. Чакайте сега Сенкото, че се отплетя в хира. Оп, кончетичката. И пускам. Сега ще прави. Взимам Сенкото. Ето ми още няколко. Те па не искат. Един иска, един иска. Така са нещата. Ами машини смятам да приключвам вече с риболова, тъй като стана така вече късно. Както видяхте, имаше екшен днеска доста. Имах изпуснати риби, имах късане на много добра риба, може би най-голямата, която съм виждал до момента. Имам го това в риболова, разделих се с една вече любима за мен прималка, Лопър Попър на Kingdom, King Pop, която ще намерите заедно с другата успешна прималка, този Сенко черви. Ще ги намерите в новия Super Bass Box. Ще остава линк към кутията долу в описанието на клипа. Ще остава линк към въдиците, към мултипликаторите да ги разгледате. За въдиците ще говоря в отделно видео, просто искам да половя малко с тях, да придобия представа и да съм напълно обективен с вас, когато разговарям за въдиците. Ще оставя линкове към всички неща, които може да си купите с промокод FIFO Fishing и да си смъкнете от цената. Всичко това ще бъде долу в описанието на клипа. Благодаря ви, че изгледахте този клип. За хората, които още не са се абонирайте се, лайкайте и коментирайте. Изключително важно е за мен. Благодаря ви. Чао и до нови срещи!